това, че съм употребявал дадени субстанции и да повлиява по този начин на моя живот. Зоба ли е най-високо платената тема? Аз имах високо кръвно. Здравейте на всички, аз съм Пресян. От доста време се чудех дали да направя подобно видео, но най-накрая се реших. Това ще бъде видеото за първият ми стероиден цикъл. Като искам да направя нещата като хората, да го направя максимално добре, да внимавам за своето здраве, тъй като все още съм много млад. Едва на 19 годишна възраст съм и не искам да си прецакам хормоналната среда и като цяло здравето на толкова ранна възраст. Затова ще си пусна кръвни изследвания, пълна кръвна картина. Другите неща ще ви ги кажа малко по-натам, че са доста. И така като цяло в това видео ще вземем и мерки. Ще ви покажа физиката ми и ще направим нещо като поредица, за да видите как се развиват нещата. Знам, че много хора ще попитят защо го правиш, защо искаш да взимаш дадени субстанции, за да изглеждаш по специфичен начин. Ами и на мен не ми харесва, обаче на този етап да успеете в тази сфера натурално е почти невъзможно. Сами може да видите какви физики се виждат в Instagram и като цяло в YouTube. Доста от хората, които се опитат да го направят натурално, не биват взети на сериозно или не успяват особено много, просто поради начина по който изглеждат. Като, например, Венцислав Зисов, него никой не го приема на сериозно, просто поради начина, който изглежда. Друг пример обаче за много успешен човек, който отново е забавен, пак има харизма, нали, е Ник Фит, Ники Китаеца. Той просто е огромен, пак има хумор и така нататък, това не го отричам. Сега това се чудиш дали да го сваляш? Ами свали го, ние всички чакаме този момент. Просто начинът, по който изглежда, е впечатляващ за хората и това играе изключително голяма роля, колкото и да не ви се вярва. Сещам се за още доста примери, като например Виктор Тасков, Георги Шишков и още много малки канали, които вие със сигурност дори не сте и виждали, просто защото те се опитват по начина, по който и аз съм се опитвал преди, но не стигат особено далеч. Просто на този етап такава е сферата и за да се случат нещата, вие трябва да играете по правилата на играта. Другия вариант е просто да се откажете и да станете, не знам, буклукчия, например. Доста хора всъщност си обработват снимките с Photoshop. Сещам се за Алекс Елбанк веднага. Грег Досет му откри няколко снимки, които бяха уча извадно фотошопнати. Проблемът на това е, че според мен няма да се задържи особено дълго и няма как ти на снимки и видеа да изглеждаш много впечатляващо и навън като хората те видят и да си, как да ви кажа, една ябълка с едни клечки за зъби забити отстрани и долу за крака и за ръце и това да бъде вашата физика. Пък вие рано в Instagram да сте някакъв големец, тъй като рано или късно вие ще паднете, хората ще го открият и няма да завърши добре. На този етап аз не мисля, че правя каквото и да било нередно нещо, тъй като стероидите в България са напълно законни. Нали, могат да ви кажат нещо, само ако са на състезания за натурални, пък реално сте се назобили или сте взели даден препарат или субстанция, за да изглеждате по-добре от другите и така нататък. Но тук в България те са законни и единственото нещо, което вие бихте могли да кажете, са това, че така насърчавам дадени хора да употребяват дадена субстанция, просто защото виждат, че аз го правя. Всеки има глава на раменец и сам може да преценява какво да прави с живота си. Аз и да ви кажа да и да ви кажа не, нищо не се знае. Дали вие ще вземете или няма да вземете, всичко е изключително лесно достъпно. Сега какво ви продават вече е отделна тема на разговор, но все пак искам да кажа, не насърчавам никой да употребява анаболни стероиди или каквито и да било такива субстанции, които да подобряват начина, по който изглежда и се представя в залата. Ами, сега остава да ви покажа как изглеждам, да вземем мерки и да отидем да си пуснем кръвни изследвания, за да видите за какво става на въпрос с моето здравословно състояние също, тъй като това е изключително важно. И накрая на видеото, разбира се, ще ви споделя какъв ще бъде всъщност стероидният цикъл, какво ще представлява, какви препарати ще има и така нататък. Добре, сега ще ви покажа как изглежда формата сутрин, обед, нагладно, без да съм пил почти нищо, съвсем малко водичка. И да, фронтална поза само пред да видите как изглежда физиката. Краката са много мазни, както винаги. Както обикновено, разбира се. Ай, трябваше да ги обръснем за видеото. Сега мериме теглото, за да видите колко е. Сега в началото. Така. Само едни гащи имам на себе си. Мама и тек ще ги сваля. Тебе, дене, оди погащи, молим ти се, почти усънка. Ами, сутрин на гладно тежа 77,400, като тук нататък ще взимаме с всяко изминало видео мерки, за да виждате за какво става на въпрос. Сега ще измерим ръце, крака, талия, гръдна обиколка и така нататък. Добре, сега ще вземем мерки на краката, за да видим всъщност колко са. По принцип трябва да се взимат на около една педи от коленото, да знаете. Аз още преди малко го направих, за да видя за какво става на въпрос. Ето тук трябва да им вземем мерка. Така, това са мерките на краката ми, като това са в инчове. Та, краката са 21 инча и половина, което са точно 55 см. Талията е, чайте само да погледна, 33 почти инча, което са
83 см и половина. Значи да, вижда се горе-долу 14 инча и малко студена, което са 36,5 ми дава. Това е за лявата ръка, те по принцип моите двете са симетрични, няма никаква разлика, мерил съм ги вече 40 пъти. Гръдната обиколка е... Абе, зависи как се натегна, около 39 инча, което са 98 см. Та, реално тази форма искам да стигна поне не като телосложение, ами като обеми, обемите на Антони Мантело, ще видите снимка някъде на екраните си. Той на тази форма беше около 90 кг, ако не се лъжа, това беше преди доста време, но беше изчистен почти като за състезание или поне такова впечатление остави в моите очи. Та, вие видяхте колко тежа в началото, 77 400, ако не се лъжа, като моята цел ще бъде да достигна 100 кг, като първоначално естествено няма как това нещо да бъде изчистена форма, няма как да бъде чист мускул 100 кг за кратки периоди от време, обаче с течение на времето, когато вече поправим малко физиката, поизчистим подкожните мазнини, на толкова мисля да си остана. Между 95 и 100 кг мускулна маса. Сега тръгваме на път към клиниката, за да си пусна кръвните изследвания, които вие отново ще видите. Направо тръгваме към клиниката, за да си пусна кръвни изследвания. Научих си урока от Георги Шишков. Искам все пак да се държа в добро здравословно състояние, често да си пускам изследвания и разбира се да си запазя фертилността, тъй като, както видяхте при него, сега нещата се случват доста по-трудно, доста по-бавно и му коства много-много усилия, което аз не искам да е случая при мен, тъй като все пак аз искам след време да имам семейство и всичко да бъде наред, без това, че съм употребявал дадени субстанции да повлиява по този начин на моя живот. Искам да ви кажа, че аз нямам други пороци, освен това, че пуша цигари, аз не ходя по дискотеки, не ходя по заведения да се забавлявам като другите хора, не употребявам и наркотици най-вече. Та, да, цигарите може да не са най-хубавото нещо на света, знам го, просто на този етап ми доставят удоволствие и не съм решил да ги спирам. Та така, вече сме пред лабораторията, сега ще си пуснем кръвни изследвания. Една секунда, само да ги видя кои бяха, тъй като съм се ги записал. Пускаме LH, FSH, тестостерон, естрадиол, THT, T3, T4, пълна кръвна картина, холестерол и горе-долу това е. Пресян, Радославов, Марианов. С я. Ако искаш направо ги погледни, тъй като са доста. Заповядай. Супер, благодаря. Направо изпитвам панически страх от игли, човек. Зоба ли е най-високо платената тема? Аз имах високо кръвно. Супер. Супер. Дойде време за изследванията. Направо ще ги чета от телефона си, защото ще ми е по-лесно. Вие въпреки това ще имате снимки по екраните си, за да виждате за какво става на въпрос. И направо започваме с холестерола, който ми е в нормите, както и вие сами ще видите. Обаче може да се подобри доста. Просто заради местенето ми в София, нови работни места, нови хора, с които се виждам, много неща, за които започнах да се занимавам в момента. Стреса ме удари и със сигурност това нещо ще бъде подобрено с времето, но ще трябва малко да посвикна и да си оправя режима. Така, следващото важно нещо е хемоглобина, който отново ми е в нормите. Обаче с течение на времето той ще продължава да бъде следен на всеки между 4 и 8 седмици, в зависимост от това как вървят нещата. Ще бъде следен просто защото анаболните стероиди повишават червените кръвни телца и това може да доведе до някакъв вид проблеми. Най-интересната част от изследванията за повечето от вас най-вероятно ще бъде тестостерона и естрогена, като те са ми в нормите, като дори и свободният тестостерон, той си е в горна грани. Аз лично мисля, че и общия тестостерон е доста по-висок от това, което в момента излиза на изследванията, но поради стрес и това, че храната ми в момента не е перфектна, не е до това, което аз си мисля, че всъщност трябва да бъде. Тъй като в момента да, не е на долна граница, точно някъде по средата е, но със сигурност може да бъде и по-висок, дори без да съм употребявал нищо. Следващото нещо е FH и FSH, които са сигнални хормони. Ако те са ви наред, значи най-вероятно вашите ташаци работят правилно. Като аз ще приемам дадена субстанция, за да си запазя тези хормони и да си имам репродуктивни функции. Щитовидната жлеза
Щитовидната жлеза или TSH, T3, T4 отново са нормални, добре са, обаче има още какво да се желая. Предполагам, че когато си вляза обратно в рутината, успявам да спя добре, успявам да хапвам добре и малко по малко да редуцирам стреса, че абсолютно всичко ще бъде наред. Хубавото е, че абсолютно всичко важно е в нормите и аз съм здрав на бик, въпреки изключително огромния стрес, който имах напоследък, въпреки това, че пуша цигари и така нататък, което означава, че напълно спокойно може да започнем с тероидния цикъл. Като ще си пускам изследвания, както казах малко по-рано, на всеки 4 до 8 седмици, в зависимост от това как се чувствам и как вървят нещата. И винаги, когато има нещо, ще ви споделям, ще четем отново изследвания, за да видите как се случва абсолютно всичко. Та дойде най-интересната част от видеото за повечето от вас, а именно какви субстанции ще използвам аз. Прецених да взимам само тестостерон, тъй като тялото ни го произвежда натурално и мисля, че той ще има най-малки и леки странични ефекти, тъй като мисля, че е доста грешно да започвате с силни препарати, като да сложите тестостерон и още някаква простотия там закачена за него, като анадрол, например, или някакви такива страшни комбинации. Като мисля, че имайки предвид, че до този момент не съм ползвал нищо друго, мисля, че тестостерона ще ми донесе едни страхотни резултати и няма да се нуждая от допълнителни стимули. Тестостерона, който ще използвам, ще бъде бавен. Няма да ви споделям естера, тъй като той няма абсолютно никакво значение. Единственото нещо, което прави този естер, е, че той е закачен за активната съставка, в случая тестостерон. Това може да бъде и тремболон или всякакъв друг препарат. Като той е активното вещество, което ще ви направи по-силни, ще ви направи по-добре изглеждащи и така нататък. А естера е нещото, което позволява на препарата да се отделя във вашето тяло за определен период от време. Тоест, ако имате бавен естер, ще го инжектирате по-малко пъти в седмицата. Колкото ако се вземете някой бърз, за да държите нивата стабилни във вашето тяло, ще трябва да го инжектирате по-често, което си главоболие, честно казано. Дозата на тестостерон ще бъде 500 мг на седмица, като заедно с него ще използвам и прегнил, за да запазя фертилността си, като от него ще бъдат взети 1500 единици отново на седмица, като той ще бъде разделен на няколко приема. Има шанс в течение на времето да използвам и тамоксифен, ако усетя някакъв проблем с зърната и нещо кофти започва да се случва, но това е само и единствено ако усетя нещо такова, иначе той няма да бъде вкарван. Като време, в което ще употребявам тези препарати, ами то ще се определи от моите кръвни изследвания. Стига да съм здрав, няма смисъл да спирам препаратите. Ако всичко е наред, те вървят добре, аз съм в добро здравословно състояние, чувствам се добре и така нататък, цикъла ще продължава да върви. Единственият шанс той да бъде спрян, е ако нещо започне да се случва с тях и нещата не започват да вървят чак толкова добре, но тогава вече ще видим какво ще правим. Сега е момента да ви приканя да се абонирате за моят YouTube канал Пресяна Радослав, в който гледате в момента, тъй като ще има по едно видео апдейт на всяка една седмица за това какво се случва с моята физика и как процедираме с нещата, като също така може да следите прогреса и в Instagram, Пресян04 ще го видите някъде на екраните си и в TikTok Пресян Радославов. Довиждане, това беше от мен и ще се видим следващия път.